Е, то ще е някакъв як буриц. Е, това. Да. Само, че тома е, ще напаркира от другата страна. При нашия кораб. Не, всъщност. Сигурно ли? А това не е ли нашето? Не, не е чак. Погледнахме ли го? Много е на бълна. Ей го там, бе. Не е на бълна.